Здравейте, любители на българския баскетбол! Аз съм Георги Сираков и както може би някои от вас вече се досещат, тук сме да говорим за една от най-неприятните, но същевременно и най-важни теми в последно време. Това е именно коронавирусът. Преди да започна да отговарям на въпросите ми тук изпратени, искам да благодаря на БГ Баскет, че се свързаха с мен и че ми гласуват доверие и ще се опитам да разкажа за ситуацията в Италия по най-добрият начин. Така, без повече губене на време, започвам да отговарям на първият въпрос, който е: къде се намираш, от колко време си тук? Намирам се в Нардо, Южна Италия, тук съм от 2 месеца. Как започна всичко при вас с вируса? Всичко започна от Северна Италия и естествено стигна и до Южна Италия. И така бяха предприети всички нужни мерки, код червено и цяла Италия под карантина. Има ли болни около теб, в клуба, играчи и други хора? Не, около мен няма нито един заразен. Всички сме здрави. Надявам се така да е за напред и да се предпазвам от този вирус. Има ли паника в града и какво виждаш в страната? Паника лично в града аз не виждам. Може би защото все още няма случай на заразен човек тук при нас. Но естествено хората са доста наплашени, което от една страна също е добре. Така, можеш ли да се прибереш в България? Мисля, че не мога да се прибера в България в момента. А и лично аз не бих предприел нещо подобно в такъв момент. Мисля, че бих изложил на опасност себе си и моите близки. Затова може би е най-разумно да си остана тук, докато нещата преминат. Как минава един твой ден сега затворен дома? Мисля, че за всеки спортист, който е свикнал на дворазови тренировки, да мине от едната крайност на другата, не е лесно. Но все пак това е в името на здравето, така че не се оплаквам, гледам по какъвто и да е начин да поддържам минимална физическа форма. Гледам филми, чета книги, чувам се с моите близки и така минава един мой ден. Мерки за сигурност, какво е отворено и какво не? В момента са отворени само супермаркетите и аптеките. Естествено, хората не можем без храна и без лекарства, така че това е единственото позволено в момента и единствената причина, поради която не можем да напуснем нашите домове, е набавяне на храна и на лекарства. Естествено, всичко става с един документ, който е ето тук. Чрез този документ, който ми е даден от отбора, аз мога да напусна моя дом и да отида единствено и само или до аптеката, или до супермаркета и незабавно да се прибера. Това е единственото, което е разрешено в момента. Така, подцени ли се при вас ситуацията първоначално, кога започна се осъзнава проблема? За подценяване лично аз не мога да кажа. Може би някой е подценил, някой не. Аз винаги съм бил съсредоточен върху мачовете, които ми предстоят, така че не съм имал, може би не съм обърнал достатъчно внимание на този проблем, но подценяване от моя страна не е имало. Кога започна да се осъзнава проблема? Проблема започна да се осъзнава последните 10 дни, когато играхме без публика. Тогава осъзнах, че нещата наистина почват да се влошават доста сериозно. Предполагам, много от играчите също се интересуват за заплатите, дали те ще бъдат изплатени. За съжаление, няма все още отговор на този въпрос. Това, което е трябвало да получим, досега сме го получили. За в бъдеще, естествено, това е един голям въпросителен. Надявам се всичко да се изясни в най-скоро време. На този отговор няма кой да ни отговори в момента. И нашия клуб естествено чака някакъв сигнал от федерацията, за да може естествено да процедира за в бъдеще. Грижат ли се от отбора за вас и имате ли на разположение медицински грижи? Постоянно се грижат за нас. Даже ми се наложи пред няколко дена да бъда прегледан от нашия доктор поради проблем на дясното око, така че веднага ми беше оказана помощ и всичко премина по най-добрият начин, макар че все още имам проблем. Но, както се казва, това да ми е проблема.
Обаждат ли се и проверяват ли всеки ден? Да, обаждат се. Искат естествено да ни накарат да се чувстваме възможно най-спокойни и наистина от ръководството и от наша страна се надяваме първенството да бъде открито съвсем скоро, което означава естествено победа над този вирус. Всички се надяваме на това нещо. Информират ли ви по някакъв начин за влошаване или подобряване на ситуацията? Няма нужда да бъдем информирани, тъй като всеки от нас следи новините и в момента, за съжаление, нещата не вървят в положителна насока, макар че е изпратен екип от Китай, са специалисти, който да помогне за борбата срещу вируса. Така, конкретни мерки. Конкретни мерки не, просто не можем да напускаме нашите домове и всеки от нас гледа да спазва всички тези неща в името на здравето. Това е като цяло. Нещата наистина не са никак лесни, нито безопасни. Надявам се, това, което чухте от мен, по някакъв начин не искам да ви стряскам, но искам да помогна с каквото мога и тези неща да бъдат предотвратени в България. Би било наистина разумно в момента да бъдат прекратени всякакви дейности, първенства. Все пак един баскетболен матч не е по-важен от нашето здраве или от здравето на нашите близки, така че мисля, че би било разумно нещата да се прекратят. Може би България също трябва да погледне към Италия и да види, че нещата наистина не са на шега и да предприеме мерки колкото се може по-бързо, за да може нещата да не се стига до такива крайни мерки, а да бъдат овладяни по-навреме. Мисля, че би било добре за всички. Благодаря ви.